По отношение на Мирослав Найденов, парламентарната група на Коалиция за България иска неговата оставка. Ние искаме неговата оставка за цялостно творчество. Искате ли да ви припомниме откъде тръгна думата Калинки? От Държавен фонд Земеделие. Искате ли да ви припомниме за шефа на напоителни системи Георги Харизанов? Искате ли да ви напомним за двама бивши служители на Министерство на земеделието, които са, да кажем, в областта на пиара, които с огромна мъка са изплащали офис от няколко стотин хиляди лева цели 7 месеца? Хората изплащат апартаментите си по 15, по 20 години. Ако си бивш служител на Министерство на земеделието, може да се случи и за 7 месеца. Искате ли да ви припомним нагласените търгове за дърво преработване и протестите на хората, които се занимават с дърводобив, за да се централизират всички поръчки в определени ръце? За да завършим с това, което се случва с Корал, с Несебър, с Иракли. Този министър е емблема на това управление. И аз имам чувството, че премиера Бойко Борисов е... Това е последният министър, с който премиера Бойко Борисов би се разделил. И това не е случайно. Не е случайно, че те са приятели. Те бяха добри приятели в Столична община и развиха същите практики, същите корупционни практики, които имаше и в Столична община. Само че, разбира се, сега държавата им дава много по-големи възможности. Министър Найденов дълги години беше директор на общинско предприятие Екоравновесие, именно на което е вменено отговорността да се занимава с решението на проблема с безстопанствените кучета в София. Тъй като господин Янев много често се отнася с пренебрежение към сигналите, които ние пращаме, това, което днеска ще предоставим на вниманието на неговата комисия и уважаемите народни представители. Разбира се, първо е доклада за извършена проверка в Екоравновесие, която е възложена от кмета Фандъкова. Това е доклада, който е официален за периода от 1 януари 2009 година до април месец 2011 година. Доклада констатира фрапиращи нарушения в дейността на Екоравновесие. По това време директор на Екоравновесие е Миро Найденов. Ние не трябва да се учудваме за това, което се случва в Министерството на земеделието в момента, тъй като тук сме свидетели на обществени поръчки с предизвестен поверител. Прави се обществена поръчка за избор на приют за безстопанствени кучета. Най-големият собственик на терени в София, Столична община, избира частен терен и търси, избира частен терен, върху който изгражда приют за безстопанствените животни. Обявата не ви очудва, че се публикува на 6 април, крайният срок за подаване на документи 10 април. Това е приноса на господин Найденов, най-малко 20 000 някъде за полетата на село Горни Богров, които даваме ежемесечно за този приют. Констатираните от вътрешната проверка, назначена на госпожа Фандъкова нарушение, констатират редица слабости по приемането на този приют, не отговарящ на наредбите на закона за защита на животните, разходвани средства и безстопанственост. На база на този доклад на госпожа Фандъкова, градска прокуратура възлага на Агенцията за държавна финансова инспекция проверка. Тук е официалният доклад на тази агенция, който констатира всичките тези нарушения. И ми се иска чрез господин Янев да дадем шанс на новия главен прокурор, господин Цацаров, да покаже, че всички са равни пред закона и да види какво става с прокурорските проверки, пак казвам, на база на сигналите на кмета на Столична община и Агенцията за държавна финансова инспекция, за да няма спекулации, че ние от БСП си измисляме и ние или други факти. Всичко черно на бяло е констатирано и направено като изводи тук.